Добър ден на всички. Откривам пресконференция в навечерието на предизборната кампания. Както знаете, на 25 септември започва официална предизборната кампания на територията на цяла България, в частност и на община Карлово. Днес, 24 септември 2015 година, вече е ясна политическата установка на територията на общината, участниците в самата кампания. Коалицията, която бяхме създали преди един месец, Обединени за нашата община, излъчи за кандидат за кмет на община Карлово, доктор Емил Кабаиванов, за пореден мандат. Днес сме се събрали, за да обявим, че ще подпишем споразумение с друг участник в политическия процес, а именно това е политическа партия Атака на местно ниво, която ще заяви подкрепата си за кандидата за кмет на община Карлово, доктор Емил Кабаиванов. И сега, преди да пристъпим към подписването на меморандума за подкрепа, ще предоставя думата на доктор Кабаиванов и на госпожа Мандалена Ташева, която е народен представител от политическа партия Атака. Госпожа Ташева, госпожа Ташева. Първо, много се радвам, че отново съм в Карлово. Благодаря за възможността да представя пред вас нашето виждане за поредните местни избори. Като народен представител, трябва да ви уверя, че през мандата на 42-то Народно събрание, което беше кратък, и през сегашното, съм била винаги в контакт с община Карлово. Винаги са ме търсили и сме работили заедно и винаги съм помагала, доколкото възможностите на един депутат позволяват това. Аз бях щастливо изненадана, когато в края на 2013 и началото на 2014 година не някой друг, именно доктор Емил Кабаиванов, поде и оглави съпротивата срещу поредния акт на ислямизация или на потурчване на България. Имам предвид претенциите на мюфтийството, на главното мюфтийство за реституция на османски или каквито да било други имоти, принадлежали на организации, с които главното мюфтийство на България няма никаква приемственост. Ние сме от различни политически сили, както знаете. Ние имаме сериозни различия на централно и национално ниво. Това е нормално. България е демокрация. Но в доктор Кабаиванов за мен поне показа, че може да работи с потенциала на всички политически сили, представени в Общинския съвет, и, както казваше някога доктор Дертлиев, с таланта на цяло Карлово. Работихме по, разбира се, по проблема с Кушумджания. Кметът ще обясня още какво да предстои една поредна битка, но последна, надявам се, вече. Той всъщност поде инициативата за кръгла маса на всички кметове, в чието общини са предявени подобни претенции. Те бяха над 80, мисля, някъде там. И в подготовката на кръглата маса, която се проведе на 20 януари 2014 година, в нейната организация, партия Атака, благодарение на нашата структура в Карлово, благодарение на нашия общински съветник господин Веселин Бошков, участваше активно. Но и не само на кръглата маса. Всички грандиозни митинги, които бяха организирани от карловчани и в Карлово, ако щете в Стара Загора, пред съдебната палата в София, ние работихме заедно и заедно защитихме тази толкова българска кауза. Да не допуснем да вием лизин на метри от къщата на Апостола. Да не говорим, разбира се, че те нямаха и законови, чисто формално законови основания за такава претенция.
Това не беше всъщност институционна претенция, това беше една чиста политическа провокация. С общината, чрез нашия представител в Общинския съвет, господин Веселин Бошков и нашата структура в Карлово, искам да спомена и Миро, и Валю, и всички останали, работихме заедно и аз намирам успешно и по други проблеми, социални проблеми, например. Бях щастлива, когато господин Стойло Карагенски, председател на Общинския съвет, ми се обади и ми извика да видим какво да правим с работниците от вагоно-ремонтния завод, които не бяха получавали заплати от месеци и години. Оказва се, че работниците в вагоно-ремонтния завод в Карлово, представете си, кредитират своя работодател, който между другото с удивление научихме, че май притежава и яхти. Нали? Бедния български работник кредитира новобогаташа, милионера и така нататък. Веднага се заех с тази работа, непрекъснато бяхме в контакт по телефона с Общинския съвет и всичко това е изкристализира в един законопроект за промяна на кодекса на труда, именно член 245. Той не мина през две народни събрания, просто защото, както може да се сетите, в Народното събрание стоят и заседават много работодатели. Но ние са скрити, пък и не съвсем скрити, защото ги знаем кои са. Но и от всички цветове. Там няма лява партия и тясна партия. БСП, например, гласуваха въздържали. Сега въздържава се, значи меко не. А те иначе са лява партия, би трябвало да защитават интересите на труда срещу интересите на капитала. Но това не се получава при нас. Аз не съм загубила надежда. Ако трябва през 6 месеца, на всеки 6 месеца ще внасяме този законопроект, защото казуса вагоно-ремонтен завод в Карлово разкри пред обществото, че в цялата страна това е масова практика и за 2014 година неизплатените заплати по член 245, който е ползвал и собственика на този завод, възлизат на 89 милиона лева. Това е абсолютен скандал, това е скандал, който може би трябва да бъде отнесен в Съда на европейските общности в Люксембург, който преди си съблюдаването на европейското законодателство, не може работниците да кредитират своите работодатели. Имаше и други казуси, други, даже не казуси, а каузи на Карлово. Щастлива съм, че можах да помогна да се отпуснат едни средства за основен ремонт на моста в Каравелово. Разбира се, идеята и грижата беше отново на кмета, отново на нашия общински съветник, на нашата група. Ходихме, гледахме моста, беше трагично. Водата беше подяла до такава степен опората, основите на моста, че ако гори, виж, може да се събори. А реките, както знаем, България са сезонни, като са едни поточета, но през пролетта и есента стават стихии. Моята роля всъщност не беше кой знае колко голяма, защото средствата се отпускат от Междуведомствената комисия по подпомагане и възстановяване. Но винаги е удобно да имаш един депутат в София, който да ходи да звъни, да натиска, да тропа по масата и да казва какво стана с нашия проект. Тогава тази комисия, която между другото заседава веднъж месечно само, те не се преработват много, знае, че трябва да реши проблема. За съжаление не можахме да решим, всъщност общината имаше още няколко подобни проекти за други села, но за нещастие пролетяха ни природни бедствия, още не бяха решили проблемите на земетресението в Перник, когато стана бедствието в Аспарухово, в Родопите, а те имат съкратен бюджет. Проектите са, така да се каже, на дневен ред останалите проекти
и аз ще бъда щастлива, ако мога да подпомогна, макар и с едно настоятелно присъствие в тази комисия, за по-бързото отпускане на средствата. През изминалото време, благодарение на структурата на Атака, която непрекъснато ми подаваше каузи, социални каузи, партия Атака, чрез своята програма Православна солидарност, инвестира не по-малко, за година и половина не по-малко от 15 000 лева. Дадохме лично нашия лидер Волен Сидеров отпусна 5000 лева за ремонт на църквата Свети Николай. Помогнахме с 2000 лева църквата Свети Никола в Дъбене. Помогнахме, знаете, случая с Мартина, която трябваше, това беше национална кауза. Момиченцето, което страда от спина бифида, за да събере пари за нейното лечение, мисля, че в Швейцария. На още едно болно детенце помагахме на наша симпатизантка, член, мога да кажа, от село Христо Дарово. Отзовавахме се на всеки призив, всеки зов за помощ. Аз с приятна изненада установих в един разговор с господин Никола Иванов, че той по същия начин общината е дарявал дарявал средства за тези каузи. И това беше още един знак, че съзнателно или не, ние работим в един коловоз, ние се движим по една и съща линия. Линията на патриотизма, линията на социалната отговорност. Затова решихме, разбира се, най-вече с аргументите на хората, които от години работят с господин Кабаеванов, а именно членовете на Атака в град Карлово, решихме, че вместо да разпиляваме силите си и взаимно да се омолощаваме в безсмислени битки, най-добре е заедно да продължим напред. Затова днес искаме да ви представим меморандума, или как господин Кмет, е тази дума малко чужда за нас, на намерение, може би. Намерение, да. Да, за това, че подкрепяме кандидатурата на доктор Емил Кабаеванов за втори кметски мандат. Благодаря на госпожа Ташева за добрите думи. За да стигнем до днешния ден, да бъдем пред вас с намерение за подкрепа, ние всеки извървя своя път и в много големи части от нашия общ път имахме общи каузи. Аз мога да кажа, че всъщност на тези местни избори на 25 октомври в нашата община се оформят две обединения или две коалиции, дори без да има подписани коалиции. Едната е, мога да я нарека, коалиция или обединение, което защитава карловското достоинство и национално, и социално, и човешко достоинство. Наши опоненти са хора, които имат вероятно цели да се домогнат по някакъв начин до управлението. А какво ще става след това, някак си много ни се мисли в момента. Нашата задача е да продължим с каузата да защитим достоинството на карловци, на нашия град и да направим максималното за да живее всеки един по-добре. Като печелим, кандидатстваме и печелим европейски проекти за благоустрояване, инфраструктура, канализации, нови водопроводи, паркове, спортни и детски площадки, и по този начин правим живота по-добър на всеки един от нас, на всеки наш съгражданин. И другото е да продължим тази защита на националното достоинство, на достоинството на карловци, на историческата справедливост. Знаете, че след броени дни ще започне втория етап на археологическите проучвания на Кошунджамия. При първия се намериха интересни исторически артефакти, датиращи от няколко хиляди години преди Христа, свързани с тракийската история на нашия дел. Надявам се, че ще се намерят още интересни факти.
Но това е частица от общите ни действия. Аз съм уверен, че ние и за бъдеще ще имаме каузи, за които да работим. И да търсим и да сплотяваме карловци и нашите съграждани от цялата Карловска община за тези каузи. Без кауза напред не се върви, без кауза не се води борба, а без борба няма победа. Така че затова сме заедно тук, виждате, че сме заедно на масата с колегите от коалицията Обединени за нашата община, с колегите от Атака и ще се повторя, но ще го кажа, за да бъдем част от едно обединение, което да защити достоинството на Карловци и всички съграждани от Карловска община. Да прочетем намерението за подкрепа. Това всичко, което чухме до сега, ще го прочета в вид, който ще бъде подписан. Ние сме го кръстили меморандум, но трябваше да променим намерение за подкрепа. Днес, 29 септември 2015 година, Общинският съвет на Политическа партия Атака Карлово, водени от необходимостта за формиране на силно, стабилно местно самоуправление и за постигане на висок жизнен стандарт за жителите на община Карлово, даваме своята подкрепа за доктор Емил Кабаеванов, кандидат за кмет на община Карлово за мандат 2015-2019 година. През мандат 2011-2015 година в качеството си на кмет той защити интересите на жителите на общината и доказва, че никой няма право да предявява претенции за това, което принадлежи на карловци, каквито бяха искането на главно мюфтийство за Куршум джамия и други имоти в центъра на града. Благодарение на енергичната подкрепа за българщината през януари 2014 година в Карлово бе организирана кръгла маса на всички кметове на общини, към които мюфтийството предявяваше неоснователни реституционни претенции. Политическа партия Атака участва активно в организирането, провеждането и медийното отразяване на кръглата маса. През изтичащия мандат доктор Кабаеванов работеше добре с представители на Политическа партия Атака в Общинския съвет господин Силен Бошков и с депутата на Политическа партия Атака за Пловдив област госпожа Магдалена Ташева. Като заедно постигнахме добри резултати за развитието на общината ни. Успяхме да възстановим моста в село Карабелово, помогнахме с дарение на деца в неравностойно положение, както и на деца, нуждаещи се от лечение в чужбина. Заедно се борихме за трудовите права на работниците от вагоноремонтния завод в Карлово, които не бяха получавали заплати от месеци и години, включително и с внасяне на законодателни промени в Кодекса на труда. Партия Атака и общината оказаха съществена финансова помощ за ремонт и реставрация на храм Свети Николай в Карлово и църквата Свети Никола в село Дъбино. Това сътрудничество доказва, че въпреки партийните различия помежду ни, доктор Емил Кабаеванов е родолюбец, способен да управлява с потенциала на всички политически сили и с таланта на цяло Карлово. Друг основен мотив за категоричната ни подкрепа е това, че въпреки финансовите трудности, които доктор Емил Кабаеванов наследи при поемане на управлението на община Карлово през 2011 година, той заедно с екипа си успя да промени облика на Карлово, превърне го в европейски град. Много са проектите, които се реализираха в различни сфери – социална, образователна, културно-историческа и не на последно място подобри се качеството на здравното обслужване. В новата програма за развитието на община Карлово, доктор Кабаеванов, намираме много общи приоритети, основните които са отстояване интересите на гражданите на общината и недопускане на посегателство върху историческото и културното наследство, което е наше. Управление базирано на професионализъм, опит, морал, почтеност и грижа за хората. Акцент върху благоустройство на всички населени места в общината, за които има изготвени проекти, но не са реализирани в този мандат поради невъзможността да се кандидатства по съответните оперативни програми. Ефективна и прозрачна работа с всички институции. Призоваваме членовете и симпатизантите на Политическа партия Атака да подкрепят кандидатурата на доктор Емил Кабаеванов за кмет на община Карлово за мандат 2015-2019 година.
имате въпроси. И бяхме обстоятелствени, но ако има въпроси, само ще допълня, че виждате, че тук не става въпрос за и никой от нас не си е позволил да води някакви политически пазарлъци. Напротив, защото нито колегите от Атака, нито ние сме тръгнали за тези избори да работим с задкулиси или политически договорки. Нещата са ясни, каузите са ясни, борбата трябва да продължи, защото такъв е, това ни предлага живота, такива трудности той ни поставя пред такива трудности, които обаче са преодолими и сме доказали, че когато каузата е справедлива и се борим за нея, успяваме. Надявам се, че във все повече случаи Карлово ще успява да се пребори за своята кауза. И Карловска община, разбира се, защото ние работим за общината като едно цяло. Ако няма въпроси, да